камера. Иля да видим камера. Мамочко моя. И здрасти. Здрасти. Вижте каква е коуч, нали, я си направих. Много съм добра. Mm-hmm. Това не ми се получи, но много съм добра. Така. Здравейте, приятели, аз съм Маги и добре дошли обратно в моят канал. Днес ще ви покажа моята скин кер рутина. Много от вас ми писаха, че искат такова видео. Welcome! Кожата ми не е перфектна. Може би, когато имам... В момента нямам, имам само биби крем на лицето, но по принцип не изглежда като една от най-красивите кожи, тъй като имам малко пъпки, това е нормално, пубертет, ала-бала, такива неща, ядем простоти, карантина, дебелеем. Закрепих камерата си в банята по един много странен начин, така че може да не виждате перфектно, но се постарах да е интересен ракурс. Тъй като тампончетата не изтриват добре грима, естествено започвам да чистя лицето си с разни други вещества. Първото нещо, което използваме е гел, като почистващ гел за лице, който е на Балея. И мисля, че струваше около 5 лева, не повече, не по-малко. Използвам го заедно с четката на Forel, която имам горе-долу вече от половин година, година и наистина страхотно изчиства кожата. Наистина имам много други четки, но аз се възползвах от момента, когато бях в Испания и реших да си купя такава четка. След като съм си измила лицето с този гел, използвам още един гел, който по принцип е почистващ, почиства порите и той е на L'Oreal. Малко по-скъп, мисля, че беше около 11-12 лева, но е прекрасен. Аз по принцип го купувах, мислейки, че това е маска за лице, но се оказа гел. И този гел е толкова прекрасен, просто нямате да представя колко добре изчиства лицето. Просто е уникален. След като съм си измила с двете гелчета лицето, използвам пияна, измиваща пияна, мисля, че така се нарича. Има във всички дрогерии, има пияни на всякакви марки. Аз лично не съм си купувала пияна, тези двете са на мама, тя ги купи и аз наистина просто реших да пробвам дали ще ми хареса, дали е ефикасно и реших да, нали, да ги използвам и се оказа, че пияните наистина доста помагат за изчистване на лицето, така че ако се чудите каква можете да си вземете, ето ви предлагам ви два варианта, които са много хубави. Наистина, едната я няма в дрогериите, защото тя е на The Body Shop, но The Body Shop вече имат онлайн сайт. След като си измивам лицето с пияната, използвам отново на The Body Shop скраб за лице. От същата поредица като и пияната. Скрабът е нещо, което доста изчиства лицето. Наистина е доста хубаво за лице. Аз лично обичам скрабове, но те естествено не се слагат всеки ден, защото можете да си обелите горните слоеве на кожата, което не е добре. Също така скрабовете малко изсушават, което отново не е добре за нашата кожа. Трябва да е равномерно. Да, трябва да изчистим. Да, не е масна, но да не е и суха. Така че, да, използвайте го, да кажем, два пъти на седмица. Мисля, че е добре. След като приключих всичките тези неща, процедури в банята, започвам да нанасям разни кремчета, маски и такива неща. Този тоник отново е на Балея. И честно да ви кажа, този тоник го видях в един TikTok. Едно момиче каза, че, нали, показваше продуктите, които използва. И аз видях този тоник и наистина ме заинтригува. Реших да го купя, да го пробвам. Той струваше, мисля, че 6 или 7 лева. Той се нанася с тампонче, с което изчиствате грим. Слагате малко на тампончето, размазвате по лицето и го оставяте леко да изтъхне. То веднага действа, т.е. можете да си легнете с него, а можете след това веднага да си измите лицето. Няма никакво значение, тъй като то действа веднага. До сега не бях използвала тоник, защото не ми харесва това, че лицето ми лепне след това. Но започнах да използвам и се оказа, че наистина доста помага в
процедурата, която правя. След тоника, по принцип, си слагам маска, но не всеки ден, тъй като отново маските нямат нужда всеки ден да се слагат, най-много 2-3 пъти на седмица, мисля, че е достатъчно. Аз използвам сега предишното, аз от преди 2 часа, ще ви кажа какво използвам. Да, докато ми стъкне маската, също така да ви кажа, че тази маска реално е една и съща като тази в бурканчето, просто тази в бурканчето е повече, 50 мл, тази е 7 и тази я взех, продават се и двете маски са на 9, те са еднакви, но тази се продава в комплект с още две такива малки по 7 мл. Все едно пробен вариант на маските един вид, но тази наистина ми хареса най-много, затова си купих по-голям вариант. Пробвах ги и трите. Едната мисля, че е хидратираща, другата е тази, която съм в момента, е такава, която почиства порите. И третата беше увлажняваща, мисля, че. Но тази наистина ми хареса най-много, затова реших да си взема голямо бурканче от ето тази маска. Също така ви препоръчвам и тази, между другото, е много бюджетен вариант. Мисля, че бурканчето е 6 лева и вътре реално можете да го използвате около 20-30 пъти, което е доста добре, а тази е единичен вариант и мисля, че е около 2-3 лева. Също така мога да ви препоръчам, тъй като аз обожавам маски, мога да ви препоръчам ето тези на Balea, които отново са страхотни и са по 2 лева едната, т.е. те са две, сгъват се и рано се причупват и стават две. Сега ще ви покажа, ето тук имам някои, които са разделени. Ето тази с белия шоколад също е много хубава и реално едната част е за един път, т.е. за една употреба. Много са хубави всичките маски, мога да ви препоръчам всяка една от тях, всичките съм ги пробвала и са на достъпна цена, също са много хубави, аз лично много ги харесвам, доста добре почистват. Ето тази ми е любима, когато се връщам от състезание или съм била на някакъв много тежък ден, съм имала много тежък ден и наистина тази е много хубава. Да, маската ми почти засъхна, така че сега ще отидем да я измием. Да, както и да я продължава говорителя маги. Така, и след като съм си измила маската, вече започвам да слагам хидратиращи кремчета, които реално да ми успокоят кожата, да я направят по-мека, по-хидратираща, един вид, да, разбирате, такива модерни неща. Първото нещо, което използвам е крем отново на Balea и той е от същата поредица като тоника, който използвам. Той също беше около 3-4 лева, може и 5 е бил, горе-долу толкова. И наистина е доста хубав. Малко ме дразни това, че след като го нанеса, кожата ми лепне. По принцип обичам такива кремове, които попиват и кожата ти става една такава гладка, а след този крем малко кожата ми лепне, но след този крем естествено следват други неща, така че няма значение. След това използвам един като серум, капки серум, който случайно го купих в DM. Той беше 12 лева. Има 4 вида от този серум. Наистина капките са доста хубави, блестят между другото, после лицето ви блести. И има 4 вида, този точно е за хидратация на лицето. Мама използва същия, който е за анти-ейджинг един вид. И има още два, които мисля, че един е като лифтинг, другия не си спомням точно какъв беше. Разгледайте ги, може да си намерите подходящия за вас. На мен лично хидратиращия ми върши прекрасна работа. След тези капки, те отново доста лепнат. Аз ги нанасям между другото и на устните си, защото леко ги подхранват. И също е добър вариант, между да си купувате отделни за устните. Мисля, че е окей.
Последното нещо, което си слагам, е кремът, любимият ми хидратиращ крем на Микса, който го използвам вече, мисля, че от 2 години и наистина много го харесвам. Страхотен е, много добре хидратира кожата, можете да го слагате в каквито си искате количества и е страхотен. Той също така мирише хубаво и накрая не лепне, което е страхотно. Затова много си го харесвам, много си го обичам, така че съветвам ви го много. Последното нещо, което реално си го слагам само на устните, за да ги хидратирам и тях, това е вазелин. Този точно го намерих в Jumbo, тъй като знам, че това е много известна марка в Америка, реших да го купя, но има страшно много други вазелини в аптеките, в дрогериите. Аз също много използвам вазелин, много ми харесва, особено зимата, когато устните ми се напукват малко повече, не съм много обичам да си слагам вазелин. Също така той изглежда и като гланс, така че добър вариант е. И като свърша с всичкото това, когато го правя сутрин, реално след това се гримирам, когато ходя на училище. Вече започнах да използвам не фондютен, ами BB крем и искам да ви препоръчам ето този, който е на Garnier. И е наистина брутален. Има го в два цвята. Light и Medium. Аз взех Light, естествено, тъй като съм много бяла и наистина е страхотен, тъй като има защитен крем вътре, защитен фактор. Така че, ако използвате фондютен, по-добре преминете на BB крем, защото наистина е много по-добре за кожата. И сега, след всичкото това, ще се гримирам, за да мога да направя интрото на видеото. Така че, сега ще се гримирам с BB крема и ще видите как изглежда, наистина уникално е. Така, сега за BB крема, който ви казах преди малко, т.е. миналото аз преди 2 часа ви казах. Ето как изглежда в момента. Това е на дневна светлина, в момента не снимам с осветление, в момента съм с дневна светлина и кожата ми изглежда толкова гладка, също така е много мека след всичките тези процедури, които направихме. След BB крема не си слагам... Защо почервенях така? Добре. След BB крема не си слагам пудра, тъй като той е сух, такъв не лепне, така да кажем. Сложих си само малко коректор под очите и бум! Това е най-добрия вариант. Така приключва моята рутина. Също така искам да ви кажа, че това го правя сутрин и вечер. Както казах, маските и скрабовете не ги използвам всеки ден по 2 пъти, защото ще наранят кожата ми и това не го искаме, така че... Не. Какво друго исках да кажа? Не помня какво друго исках да кажа. Да, искахте това видео, заповядайте, надявам се да ви е харесало. Ако е така, поставете палците нагоре, абонирайте се за каналът ми, поставете инстаграмът ми, което е много важно, защото и там съм активна понякога, наскоро отсъствах, т.е. до сега отсъствах малко време, за което съжалявам. Ще се видим следващия път, аз бях Маги и сега съм Маги. Се тая. Чао, чао!